Freeze! I'm Ma Baker. Put your hands in the air and give me all your money. Имаше такава тема, отразена в сайта по-надолу. Да, върви всичко по сценарии и се потвърждават прогнозите на постановката на театъра на партия АБВ. Днес се депозира оставката на Първанов в партията. Браво! Но какво следва след това? Ще има гласуване на Националния съвет, за да се предложи лидер за председател на АБВ, което ще се случи на 25 април. Ние залагаме мощно на пряката демокрация в ръководството на партията и коалиция АБВ, заяви гордо Първанов. На 26 април ще има конференция на политическа партия АБВ, на която ще бъдат обсъдени 3 точки. За развитието на АБВ, за оценка на резултатите от управлението и за дейностите по участието на АБВ в местните избори. Но конференцията е форматът, който реално ще може да се гласува за оставката на лидера. Такава ще се проведе на 26 април. Обаче ден по-рано, на 25 април, забележете, АБВ ще организира пряко гласуване за лидера от всички членове и симпатизанти на партията. Е решил Националния съвет или ще бъде нещо като референдум? Значи идеята е да се вдигне достатъчно шум и създаде обстановка за изкристализиране на образа на Първанов, за да може да качи рейтинг и естествено да може успешно да дърпа каруцата. Значи цирк ще бъде всеобхватен и национален за членовете на АБВ. Ще му липсва тогава на Първанов само Божий служител да го канонизира в светец, за да може отново да потегли с каруцата пълна с депутати, кметове и общински съветници на местна власт. Това е цялата постановка, която Гоце е написал и успешно я прави. Сега видяхте ли как се стреля? С един патрон как се бият 2 заека. Хем Борисов е доволен от гласуването на АБВ-ците за 16 милиарден дълг, хем Гоцето си вдига и рейтинга. А онзи рибар Калфин ще хвърля социални примамки на онеправдани бедни и така групата на Гоце ще си осигури доходност от държавната хранилка. И всички ще са доволни. Затова казвам аз, Гоцето е велик сценарист, актьор и предател. Викайте ура и ръкопляскайте! Следете нещата и на 26 април ще се убедите, че това е точно така.